Здравейте, дами и господа! Имам високата чест да участвам в тази конференция днес. Ние с ясното съзнание за значението и важността на темата «Ученик на бъдещето» се включихме и като спонсори на това мероприятие и благодаря на организаторите за това, че намериха време за тази тема да я поставят, защото тя е изключително важна за развитието на нашето общество като цяло. Ние, университетските преподаватели, обичаме да се базираме на нещо умно, което е казано преди нас и както професор Димитров се така позова на думите на професор Герджиков преди това, аз пък ще се позова на неговите думи, свързани с трансформацията на висшето образование. Наистина това е нещо, което изисква много усилия, изисква съвкупни усилия, изисква действия както в средното, така и във висшето образование, които се случват паралелно. Няма особен смисъл да се развива само едната част. Това са два свързани процеса и не би следвало те да се разглеждат отделно. Моето послание като ректор на един малък сравнение с УНСС или Софийския университет или дори Техническия университет, който също е представен. Ние сме един бутиков университет за една много важна индустрия в България и обучаваме хора, от които разчитаме да имаме достатъчно добре подготвени специалисти, които да поемат развитието на технологиите в хранителната промишленост. В този смисъл, моето послание е свързано с това, че ние като преподаватели трябва да останем на висотата на равнището на нашите интелектуални предци, запазвайки тяхните виждания, запазвайки техните традиции, които са въвели при създаването на средното и висшето образование у нас. И също така да предадем на нашите студенти най-важния житейски урок, а именно урока за житейска и професионална почтеност. Защото така както предаваме знания, трябва да даваме възможност на нашите студенти да се развиват интелектуално, да се развиват социално, да се развиват в посока на това, да могат да комуникират помежду си, да водят дискусии без да се обиждат. Поколението, което обучаваме, принадлежи към една друга различна действителност. Това са деца, родени след 2000 година. Те са родени в средата на технологиите. Те се раждат с устройства в ръцете си и прекарват голяма част от живота си в социални мрежи, в интернет. Обичат да общуват по този начин с другите си приятели и колеги и съответно да живеят по този начин. Ние не можем да променим това и не бива да го променяме така, както беше казано преди мен. Трябва да се използва тази възможност, която дават технологиите. Сутринта в първия панел се говореше за това дали можем да предвидим какво ще стане след 20 години. Не, ние няма как да предвидим какво ще стане след 20 години точно. Но ние можем да хванем тенденциите. Затова, защото, независимо, че човек е настроен да разсъждава линейно и си представя какво ще се случи след една година, какво ще се случи след 5 години, след 10 години, но ние знаем, че технологиите се развиват не по линейен, а по експоненциален закон. Всяка следваща стъпка се базира на достиженията на предходната стъпка и надгражда. Съответно на това, те се развиват много по-бързо, отколкото ние въобще можем да си представим. И ако някой от промените във висшето образование през последните 5-6 десетилетия разгледаме, ние ще установим, че днес подобни промени с подобен мащаб се случват само за няколко години. Това трябва да имаме предвид и това трябва да ни дава посоката, по която оценяваме необходимите реформи в средното и във висшето образование.
Има нещо, което обикновено ни обягва като преподаватели. Ние се концентрираме върху технологиите, концентрираме се върху това да предаваме знания, но ние по-скоро трябва да учим нашите студенти на критично мислене. Мисля, че това е един от ключовете, които ще им дадат възможности да управляват технологиите, а да не се оставят технологиите да управляват тях. Това е много важно за нашите деца, затова защото иначе те биха загубили житейската си перспектива, биха загубили смисъла. Ние знаем, че в Университета по хранителни технологии не сме създали брандове от нивото на Nestlé или Coca-Cola, но обучаваме нашите студенти по начин или поне се стараем така, така че ако те попаднат един ден в подобни компании, да бъдат на нивото на тяхното управление, да бъдат на ниво, което да е достатъчно добро, за да показва нивото на образованието у нас. И за да завърша, да не бъда прекалено обстоятелствен, нека да кажа, че критичното мислене означава критично отношение към технологиите. Да, технологиите са важни, за да придобиваме бързо знания. Те са важни, за да изграждаме себе си като еродирани личности, но те не са достатъчни, за да ни дадат подхода, алгоритъма, по който трябва да живеем, алгоритъма, по който трябва да се развиваме професионално. В този смисъл, позволете ми да перефразирам един цитат от речта на изпълнителния директор на Google, Ерик Шмидт, преди няколко години, който на своя реч пред студенти от Калифорнийския университет казва: уважаеми млади хора, вие сте първото свързано поколение и аз съм уверен, че вие можете да управлявате технологиите и ще го направите. Но не забравяйте поне един час в деня да изключвате своите устройства, да научите къде е бутона off и да го прилагате. И отдавайте това време, в което няма да сте с устройствата си, на това да развивате своето здраве, да развивате своите социални контакти, да развивате своята житейска перспектива.